В петък след обед на единен спешен телефон 112 е поступил сигнал за пътно транспортно происшествие в района на Крестовище в село Дреновец. Лек автомобил с видинска регистрация, управляван от 79 годишна жителка на Белогречик, е навлязъл в насрещната лента и е блъснал челно, движещият се по нея товарен автомобил с монтанска регистрация, шофиран от 25 годишен жител на село Долно Линево. Тестовете с дрегер на двамата водачи не са отчели наличие на алкохол. Пострадала е жената, шофирала леката кола. При преглед в болницата лекарите са констатирали фрактури и след оказана медицинска помощ тя е била освободена за домашно лечение. По случая в районното полицейско управление в Белограчик е образувано досъдебно производство. 23 годишен мъж от село Белополе, шофирал лек автомобил под въздействието на наркотично вещество, е бил задържан в полицейски арест за срок до 24 часа. При тестване с техническо средство, пробата на мъжа е реагирала положително на канабис. От събота и поредният случай на кражба на дизелово гориво от два товарни автомобила, паркирани в района на Крепътен комплекс, в близост до Видин. Разследващите са констатирали, че неизвестно към момента лице е източило около 250 литра гориво от резервуара на влекач и около 80 литра гориво от резервуара на полуремарке. Работата по случая продължава.